Какво става още? Аз съм и вие сте с предия клип на Sleeping Dogs Free Roam. Да показваме странностите на играта и ще изпълняваме мини мисийки. Нека да ви този си пич какво иска. О, тук ще ме ограбят. Не съм много сигурен, момченце. Сто процента ще се опита да ме ограби. Хайде. Да! Знаех се! Мамичката ти мръста! Ела ми се! Не пута, мадре! Че не те бадо! Нинджа не бадо! Ехееееее! Това е тази нинджа, бе! Момче, дай ми парите веднага. Е, добре, не чак толкова да го убивам. Окей. Така. Следващата мини мисийка е... Е тук. Show what you've got again. О. Всъщност няма да прескачам клипа. Директно ще отида, тъй като е наблизко. Между другото, по картата има хора, които ви предлагат някакви неща за апартамента и аз накрая ще ви покажа всички апартаменти. Няма, ти кой ще бъдеш? Няма да се хапна. Интересно ми е. Окей, за Regeneration. Добре. О, паркур ли отново? Окей. Това не прозвуча също добре. Готов съм. Давай! Про скилс! Така, това ще е интерес просто на пристанището. 15 секунди имаме тоща. Дали ще се справим? А, 5 секунди! 4! И успяваме! Yes! Сега ще ми дари пак такива мизерни пари от това начин. Дум, 2000 долара. Thank you, man! За моите паркур умения, това е идеално. Нищо, че поминете си нямам. И интересно е сега как ще се върна. Оставете шегата на страна, но... Някъде от тук може би. Уиу! Така, сега ще продължим с следващата мини мисийка, само че тя е малко по-надалеч, така че... ще продължа малко по-напред. Enter a bolt. Не искам да прескоча. Мамка му. Окей, продължаваме с следващата мини мисийка. А, това не е нашия човек? Да, Конър. We got to do this. All right. What is it we got to do? Get a load of this. One of Dog Eyes' crew is trying to sell fucking catamine on our turf. I figured it'll be perfect if the cops showed up. Save us the trouble of killing him. О, ще го убиваме. О. Окей. Така ли The Cops in the Tux? Окей. Това е... Това ще много ще ги прецакам. Надявам се да го мина от първия път. А между другото фреймовете много ми паднаха, това защото играе от часове буквално. Окей, сега трябва да бягам. Сега трябва да се махам. Довиждане, пичове! Беше ми приятно! Ех, то си ме не видя. Така.
Едно, две, три. Yes! Колко парички? 2000 долара, някакви мизерни пари буквално. Така, таща, я да видим дали ще има. Също са, не знам дали се сещате, обаче имаше едни мисии. Айде, за тази мисия. Това ще е последното, което ще правя за този клип. Знаете, че трябва да го открадна. Yes. Така, исках да ви го покажа принципно. Не! Не! Уей! Какво направи? Защо се пъста? Добре, сега ще намерим друг. Уау, това беше тъпо. Къде сте, момчета? Ето, един. Така. Са, не знам какво се правише. Май... Така, браво, ей. А, така е. What the fuck? Не с този камион. Добре, господин полицай. Може да презаредиш, уей? Опс, май вече нещата ще станат така, като за неизмъкване. Така. Използвам тактиката, която бях научил от тези мисли. Така, лошото е, че нямам повече патрони. Оу, е! О, мислих, че... Добре! Сега, на къде ще карам? Та, това са мислите, аз исках да ви покажа в един клип и от тях. Знам, че сме минавали такива. Но... О, тази избухтала дори. Къде трябва да отида? Добре, това също е по-близко. Защото да ги минавам, когато виждам такива камиони. И да продължавам с прогреса в играта и колко се лъжи по-бързо да... Упс. Да стигаме до DLC-то. Просто не ми се започва все още. Оп, извинявай. Мисля, много извинявай. Убих маската. Не знам колко пари ще ми дадеш. Искам пари за коли. Почти всички коли си купих между другото. Най-скъпите ги купих. Да, да, да. Чакаме, чакаме. Точно. Всички чакаме. Заедно. 15 000 и 5 000. 20 000, що не го написахте. Така, точно. Надявам се да ви е харесало и ще се видим в следващия клип. Няма представя какво ще правя, но до тогава.